Здравейте! Намираме се в болницата за рехабилитация на Авис Медика в Тученица. Аз съм доктор Данаил Стойчев и днес ще ви представя уреда за водна терапия Aqua Bet Solanae. Леглото разполага с уникална система за воден масаж от сух тип, при която може да бъдете с дрехи. Може да масажирате отделни части на тялото или цялото тяло, което осигурява отличен топлинен ефект при температура до 50 градуса. Топлият масаж отпуска мускулатурата, намалява стреса и подобрява кръвообращението. Масажът подобрява циркулацията на кръвта, което повишава нивото на доставката на кислород и увеличава метаболизма на организма. При заболявания на опорно-двигателния апарат, чрез подобряване на локалния кръвоток и метаболизма на ставите, се повишава продукцията на ставна течност и се увеличава подвижността им. В заключение искам да отбележа, че болницата за рехабилитация на Авис Медика в Тученица е единствената в региона, която използва тази изключителна южнокорейска технология, при това без допълнително заплащане от пациентите.